На 18 септември в криптата на Руската църква в столицата е била учредена казашка организация с център София. Това съобщава сайта на храма. Тя ще бъде част от Всевеликата Донска войска, едно от многобройните руски казашки общества, които действат в Русия, Украйна и на други места. Инициатор за създаването на казашката група е предстоятелят на Руската църква игумен Филип. На специална церемония желаящите да влязат в казашката организация мъже са дали клетва да служат на Отечеството, православната църква и честното казачество, свято да пазят добрите казашки традиции и обичаи. Според някои богослови, учредяването на военизираната структура към Руската църква в София може да се приеме като пореден знак към богомолците с български произход, че са нежелани в този храм. Особено след като игуменът Филип опита да раздели посещаващите църквата на етнически принцип – на българи и руснаци. Същия свещеник, игуменът Филип, преди около месец на Русофилски събор на язовир Копринка край Казанлък, заявява: Мы русские, любим Болгарию, мы вместе с Болгарией. Мы вместе, мы не разные, мы не две нации. Мы одна славяно-православная держава. И вместе мы сможем многое сделать. Будет Россия, будет Болгария. Така, професор Калин Янакиев, който е един от енориаршите на Руската църква. Как да разбирам финала на това изречение? Ще има Русия, т.е. ще има Русия, ще има и България. По-скандалното е другото. Ние не сме две нации, ние сме една славяно-православна, не нация даже, а държава. Една държава. Това е посегателство към суверенитета на България и това е направено, знаете ли къде? Това е направено на събор на русофилите, на които присъстват Сергей Станишев, Светлана Шеренкова и негова милост, с което се нарушава, доколкото ми е известно, член 13, алинея 4 от Конституцията и член 7, алинея 2 от Закона за вероизповеданията, които изрично забраняват църквите, вероизповедните общности да се замесват в политиката на страната. Той говори там заедно с хора от Атака и от ВМРО. Това е скандално, това е нарушение на българското законодателство и след всичките скандални неща, които този човек направи, защото вие си спомняте, може би и нашите зрители си спомнят, че ние по скандален начин бяхме недопуснати в храма, в който се черкуваме години наред, бяхме гонени, бяхме респектирани от тези, които сега са произведени като казаци. Те са най-обикновени мутри, един от тях е произведен в Есаул. Сега завършваме с това по някакъв начин. Значи, нарушен е, ще ви кажа, много жестоко е нарушена и Конституцията с създаването на тая паравоенна организация. Член 44, алинея 2 от Конституцията на Републиката забранява създаване на паравоенни организации. И ако на някой му се струва, че това е поредният цирк, подобен на нашите архонти с производство на тия казаци, аз съм донесъл тук някои документи, които за съжаление едва ли ще мога да покажа на камерата, но това Всевеликое воинство Донское, на което поделение се открива тук, например, се занимава с условно-боевой задачи небольшой групи. Условно-боева задача на малка група, която подготвя разузнавачи. Под въвестото на вахмистер нам кой си се провежда някакво учение. Това е безспорно военна организация. Добре, това са четници, така ли да разбирам? На български език, за да им стане ясно на хората какви са тия казаци в центъра на София. Казаци в Русия имало в историята. Има и потомци на казаци в България, има и потомци на атамани, доколкото знам, ректора на Великотърновския университет е потомък на такива. Хубаво, нека да има. Никой няма право да създава паравоенна организация на чужда държава на нашата територия, защото това означава, че утре може да се създаде такава на Хизбола, на швейцарската гвардия, която брани папата. Вие представете ли си, що за безобразие това? Аз говоря обаче тук в качеството си на православен християнин и на енорияш на тая църква. Създаването на тази паравоенна организация има за последна цел да ни разгони от този храм. Нас, българите, защото месеци преди това в проповеди, които този човек допусна в нашия храм, се каза, че ако на българите нещо не им харесва в този храм, да напуснат и да си търсят друга църква. Четейки днес тези
новини или тези нещата свързани с тези събития, веднага си зададох въпроса защо трябва да бъдат изгонени българите от руския храм в центъра на София. Ще ви кажа. Каква е целта? Този човек очевидно изповядва осъдена от православната църква ерес, която е наречена през 1872 година етнофилетизъм. Да го преведем. Привързаност, любов към определен етнос. Православието изключва привилегироването на един етнос за сметка на друг. Този човек очевидно върши някаква империална политика в страната ни. Поради тази причина аз особено настоявам. Ние, енорящите на този храм, и българи, и руснаци, ще ви кажа направо, настояваме българските институции да се свършат работата и да съдействат за отзоваването на човек, който нарушава законодателството на страната ни. Това е другата тема, за която ще говорим след рекламата по Нова телевизия. Здравейте, при мен е професор Янакиев, с когото си говорим за това какво се случва в центъра на София, в Руската православна църква, където съвсем наскоро е създадена казашка група. Искам да ви върна към устава на тази казашка група, в който се казва: ние се заклеваме да служим на Отечеството. Вярно, на Отечеството. На кое Отечество? Не е уточнено. Там е работата, че въобще не е уточнено на кое Отечество. Вярно е, че при създаването... Това са българи, нека да кажем. Всичките са българи, така ли? Не съм сигурен. Не съм сигурен, но част от тях поне са български граждани. Да. Вижте, действително при тайно извършеното създаване на организацията, защото тя е създадена в криптата, която е била заключена по това време, когато е създадена организацията, е внесено българското знаме. Имаме снимки от това създаване. Наистина е внесено българското знаме, но в края на краищата са се заклели за вярност пред Отечеството, което не е ясно какво е, а в устава на тая донска организация, това донско общество, се казва ето какви цели, между другото, си поставя то. Наред с патриотичното възпитание и т.н. във вярност към Русия се казва донаборна подготовка на младежи. Безспорно военна цел. Шефство над подразделение на руската армия, носещи наименованието казачески. Икономическа и законотворческа дейност. Къде ще я правят? Тук в България. И накрай политическа и обществена дейност. Политическа и обществена дейност вътре в страната. Подразбирам, вътре в Русия. Ако това е така, каква политическа и икономическа дейност ще се води на територията на нашата страна? Вижте, присъстваме буквално на скандал. Аз ви казвам, представете ли си Хизбула, което е духовна организация, все пак мюсюлманска, да създаде поделение на наша територия? Какво трябва да направят нашите институции с такива хора? Безспорно да ги отзоват от страната, да ги изгонят. Този човек прави също. Да, ние сме православна страна, това е безспорно. Ние всички, и българи, и руси, и гърци, и сърби сме православни, всички ние сме едно в Исус Христос. Но този човек първо ни дели по етнос, второ създава военна организация на територията на страната ни. Той е нейн духовен наставник. Той е избран за нейн духовен наставник. Аз не видях тук на снимките, пък и някъде не ми обягна в текстовете. Кога точно е направено това учредяване в криптата? На 18 септември. На 18 септември. На 8 септември той произнася на митинг на русофилите заедно с Сергей Станишев, Атака и ВМРО БНД или какво беше там, фразата, че има една единна православна държава. 10 дена по-късно създава тая казашка организация. Добре. На 18 днес коя дата е? 2 октомври, да. 2 октомври. От 18 до 2 октомври вие съзирали ли сте някакви институции? Съобщили ли сте някъде за това, което се е извършило? Да, ние контактувахме с Българското външно министерство. Очакваме реакцията на българските институции. Очакваме не е ли работа на други структури? Защо на външно министерство? Сигурно. Ние с тях не можем да контактуваме. Не можете ли да ги сигнализирате, да кажете, ето, вижте какво се случва в центъра на София. Създава се паравоенно формирование. Нямам достъп до тези организации. Аз все пак съм православен християнин. Аз съм човек, който отива там да се моли в този храм.
Както съм го правил от години, както го правим всички ние. Освен това трябва да ви кажа, че макар да съм храбър човек, действително започвам да се безпокоя. Аз и моите събратя. Есаула, там, началника на тая казашка организация, ако ви дадете снимката, ще ви го покажа, кой е един много едър младеж, който от месеци наред стои зад гърба ту на мен, ту на някой от другите сенорияши. Ще покажем след малко снимката. Да, няма значение. Това са хора, които са известни. Те, впрочем, дадоха сигнал тогава, когато ни изхвърлиха от храма при посещението на руския патриарх. Те го дадоха този сигнал. Те се представиха пред вашия колега Горан Благоев далеч преди да са произведени като казаци, като ние сме казаки. Ето го човек. Да. Вижте, доста едричък е, нали? Мисля, че той е Есаула. Ще го правят атаман на наша територия. Прочетете историята на казачеството и ще видите какво представляват. Това е военизирана организация, която е пазила границите на Руската империя. Тук да са границите на Руската империя. Храма граница на Руската империя. Не знам, не мога да се обясня какво става. Някъде из бумагите прочетох, че това е отговор на зидарите, отговор на масоните, отговор на другите такива формирования, които са на територията на България. Ще ви кажа, сигурно ще чуете, че и това е подобно на архонтския, само че цирк от тяхна страна. Ще ви кажа обаче, че архонтите, аз съм противник, знаете, на тази организация, смятаме за чужда на православните ни традиции. Архонтите все пак не са си поставили военни цели. Нямат военни чинове, не правят военни учения. Освен това, криво право създадени са от Българската православна църква и ние по някакъв начин ще се борим за тяхното отмене. Тук става дума за чужда държава. За представител, духовник, който си позволява да каже, че няма две нации. Че има една държава и създава такава военна организация. След всички други безобразия. Вие знаете ли, например, че на 26 август този човек изгони посредством охранител, изблъсквайки по стълбите на храма, един наш събрат, след като го обиди и след като му се заканваше повече да не се мярка в тая църква. Ще му каже името, той не се крие. Той ще дойде и ще свидетелства. Той е от смесен произход. Казва се Валери Неделчев. Беше прогонен буквално с блъскане. Защо? Каква е причината да бъде? Защото на времето се подписа в нашата подписка, която искаше от този човек да престане да върши безобразията в храма. Например, да не изгони дякона на нашия храм. Ето това е. Мирна подписка, от която започна всичко. Ние искахме просто да запазим енорията си, да запазим традицията, да запазим мира. От тогава нататък той почна да гони всички българи и всички руски богомолци, които по един или друг начин ни подкрепят, защото има и такива. Те ни подкрепят, разбира се, защото и те помнят, че няма ни елин, ни юдеин, ни роб, ни свободен, ни мъжки пол, ни женски. Всички вие едно сте в Христа и Исуса, както е казано в писанието от светия апостол Павел. Нещо, което този човек очевидно не знае. Защото той ни съединява като държави, което не може да прави, а ни дели по етноси, което не може да бъде. Също не може да бъде. Не може да бъде, защото ние сме едно в Христа и Исуса, но сме различни държави. Точно обратното прави този човек. Като държава се опитва да ни съединява, сигурно под главенството на руската държава. Аз това исках да ви питам, дали това е откакто той... Откакто е той. Безспорно. Вижте, преди него, тук беше един друг архимандрит Исидор, който си замина по живо по здраво в Иерусалим, там го изпратиха, имаше подобни опити. Той ни гостува, той Исидор, по негова покана на игумен Филип и държа една проповед в църквата, в която каза: миряните могат да произнасят само 3 думи пред духовника. Простете, благословете, молете се за нас. Никакви критики, никакви разговори, никакви обяснения. Подчинение, подчинение, подчинение. Многократно повтаряше тая дума и той, между другото, в присъствието на игумен Филип и с неговото благосклонно мълчание, каза, че онези, които имат български паспорти и не им харесва това, което се върши в Руската църква, могат да си отидат. Значи, може би с паспорти трябва да влизаме в тая църква. Тя е на българска територия, тая църква. Тя не е
в границите на посолството. Това е православна църква, в нея имат право да се чиркуват абсолютно всички. Никой няма право да гони никого на базата на това какъв паспорт имал или какъв нямал. Добре. Благодаря ви за това гостуване. Аз също ви благодаря.